Здравейте, аз съм Кокобо и днес ще играем мини-геймове. Съжалявам, че миналия път свърших така, просто бях с другото си. Може в българските сървъри да ме срещнете като Кокобой. Мале, какво? Ето ми го целота. От си, идвай тук. Може да ме срещнете като Кокобой с малки букви. Може да ме срещнете като Кокобг, само че Коко с малки, а БГ е с главни. Айде, скагем се. Съжалявам за миналия път, че го прекъснах. Просто знаех, че ако си затворя Майнкрафт ще ми такова. Ще спра да снимам. Съжалявам за това. Чакайте, че ще чакам. Control и Alt. Чакайте. Чакайте. Не знам защо. Колко е едно И ме колко пусна. е равно? Имам само токет. Кажи ми. Едно по нула колко Аре, е? аз още снимам. Съжалявам за това неудобство, пак повтарям, не съм с хубав микрофон. Добре, не е от хубавите. Кожени панталонки, аз обикновено... да, сетих се едно нещо. Тъй, че не се пресня. Лава. Seriously? Oh my god! Не са ми дали крафтинг тейбъл. Имам си дърво. Какво се чудя? Ще си направя даймонд меч. Хора, аз обикновено като има руди, бия да ви кажа ли по каква случайност. Че аз просто оцелявам, докато другите се трепят. Хоп. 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 Ами да, хора, няма да е само минигеймс. За съжаление имам една лоша. Вечер, не. Нямам вода. Хоп. Това лечение ли е? Пия си я. Въпреки. Къде ми е? Ето ми workbench. Тук. Тъкмо да се барикадира. Едно. Опа. Оп. Но не са ми само 3, защото бах държа, че ще намеря втори диамант. Но за всеки случай има тези двата. Добре.
втора ще се бъркатира. Муката ми изкара. Ето чекам да се изпикат. Аз нямам ни най-малко представа колко сме тук. Съжалявам, че не говоря, просто имам един мъничък проблем. Това е преди да баща ми да купи фрап, снимах да инсталира фрап. Аз стига, толкова ли съм тъп. И така, да видим един диамант. Аз стига де. Няма ли втори? Втори диамант. Аз стига. Аз стига. What? Добре, ами значи си правя такъв меч. Подготвям си неща. Не. Кой не е на моето островче? О, не. Няма да се мъча. О, виждам един с пълен сет армор. Хора, едно нещо имам да кажа. Аз съм супер зле. И то вероятно ще се само опие. Кой да? Вярно. Това е просто обича. Да отчита ли бъде. Оп. О, да. Съжалявам, че не говоря просто в този. И казах ви, че ще се самоубият хората. Казах ви. Добре, още една игра. Съжалявам, че съм толкова мълчалив. Просто... хора... Не получавам нищо по чата. Чакайте ме. Стройки.
Прозрачност, мащаб, БДБДБДЛ. Ами да. И почнах. Има само това нещо. Да го нямам. Още ви. Хора, съжалявам, просто не мога да ви обещая, че ще правя готини клипове. Разбирате ли ме? Аз не съм пич. Не съм никакъв пичага. Аз просто искам да снимам за кеф, не за пари. Един мой приятел ми каза, че може да снимаш в YouTube за пари, ама аз не снимам за тези пари, снимам за кеф. Оп. Бойна брадва. Ще се бия с бойна брадва, хора. Хляб. Буфет, тъй. Ето. Добре, въоръжен съм. Добре, значи трябва бързо да го направя. Имам лук с 2 стрели, ама... Добро утро. Мама, добро утро. Добро утро, мама. Мама, добро утро, сега снимам. Играя на таблета, защото не мога да реша кои герои са от Ой, аз стига. И баба каза да ти изчакам да станеш. А друго имаш ли да правиш като домашно? Аз стига. Колко ти нещо говорихме вчера, мама? Но написах си. Всичко ли? Да, всичко. Браво. Добре, Бога, ще дойде с малко при тебе. Значи то тогава мога да си играя. Белево. Какво? Вториче. Това е бил моя. Лат. Няма да рискувам нищо, а просто ще... И хора, я чуете един готин бък. Който ми се случва обикновено на Pocket Edition, ама сега ми се случва също. Добре, да загубих. Ами, хора, искам да кажа нещо. Кажете ми къде другаде да снимам, кажете ми какво да направя, кажете ми какво да снимам. Ако искате survival поредици, ще пускам епизоди, аз съм си подготвил свят, ще направя даже още едно оцеляване. Само ми казвайте. И също така, да не ми казвате защо съм с скин на Стив, въпреки че аватара на YouTube канала ми е с скин. Да, този скин си го запази. Тъй че, благодаря, че бяхте с мен, Кокобой, и ще се видим следващия път. Бай-бай!